The thought of carrying coffins. И какво става, хора? Аз съм 754 и в момента съм в Fender.pp и искам току-що, преди малко изтеглих тъмбуката, обаче нещо се бъгна клипа и победителят беше, чакайте, погледна сам кой беше победителя. Значи победителят беше, ето така се пише в сервера. А не, ето така мисля, че беше, да. Току-що му дадох томбулата. Значи много съжалявам, че не снимах, обаче също снимах, обаче много се бъгна. И сега искам да ви кажа, че много съжалявам. Нищо не е настроено, изтеглих я, съжалявам. Но така стана, така се получи гадно. И да, скоро пак ще има нова томбулка и нов клип. Следете ме, защото скоро пак ще правя томбули. И то мисля да направя томбула с Коледа на CSGO или на някакъв ранг. И да, това беше от клипчето, надявам се да ме разберете. И да, чао!